Ще стигнат ли дървата за зимния сезон? Отговорът след малко в емисията. Добър вечер, това са новините на TVN, аз съм Ина Виденова. Ето какво ще ви покажем още. Международен ден на учителя. Какво кара един млад човек да избере професията? Болницата в Ловеч получи дарение от Швейцария. Повече от месец чакане за доставка за дърва за огрев. За това сигнализираха силистренци. Хората твърдят, че дървесината се изнася в Румъния и за това не стига за вътрешния пазар. За фирмите пък проблемът се крие в липсата на работна ръка и високите цени на търговете. Още по темата от Незабравка Кирова и операторът Александър Леви. Желаещите да си купят дърва в Силистра са неприятно изненадани, че трябва да чакат повече от месец, за да им ги доставят. Любка Иванова е направила своята заявка в началото на септември. Такова забавене не е имало, максимум до седмица са ми ги доставили, но се изненадах, след като разбрах, че мога евентуално да ги получа след 45 дена. Навсякъде ходихме, обаче първо се записват. На мене веднага ми трябва, аз нямам време. Аз края месеца трябва да се прибирам в Англия. Силистренци усилено говорят, че дървата не стигат, защото се изнасяли в Румъния. Обикновено в Румъния носим акация, акация, която в България никой не купува. Тънка, некачествена акация. Липсата на дърва доставчиците обясняват с липсата на работна ръка в горските масиви, но и с промяната в цената, която и те самите плащат по-висока на търговете. Към момента местните фирми имат право едва на 30% от добива на дървесина. За да може да има повече населението, защото идват чужди фирми, дигат се цената на дървесината, вземат я и местните фирми остават без достатъчно дървесина, която е необходима за населението. Според доставчиците, опасността хората да останат без дърва за зимата е нереална. От своя страна обаче, потребителите очакват цената на твърдото гориво да достигне до 100 лева за кубик. И към другите теми от деня. Днес е Международният ден на учителя. Педагогически факултет на Великотърновския университет отбеляза празника. И тази година интересът във факултета е голям. А въпреки трудностите, които носи учителската професия, местата в педагогическите специалности са изпълнени на 100%. Факултетът работи с различни институции, където студентите успешно осъществяват своята практика. Днес има много проблеми, свързани с демографския срив и в нашата страна, и в световен мащаб. Проблеми с мотивацията, с адекватно заплащане, с изключителния стрес в професията, който не е характерен за останалите професии. Защо са избрали педагогическата професия, споделиха бъдещите учители. Дава ми на първо място удоволствие, защото това е работата, която искам да работя наистина. На децата искам да знам знания, да им предам от моя житейски опит, да станат едни наистина стойностни хора. Любовта, която децата дават на нас, на мен ми дава много. По някакъв начин да се придържам към нещата, които досега са случвали, но все пак България има нужда от нови учители, от нови идеи и преди всичко от амбициозни млади учители. Идеята за празника се ражда през 1966 година, когато в Париж се провежда междуправителствена конференция за статута на учителите. Празникът започва да се отбелязва едва през 1994 по инициатива на ЮНЕСКО. Към момента Денят на учителя се отбелязва в над 100 държави на планетата, а на този ден ООН предлага на родителите и на всички граждани да се замислят поне за минута за своите учители. А какво кара един млад човек да бъде учител? В Международния ден на учителя ви срещаме с Кристина Кънчева от Шумен. Младата преподавателка завършва английска филология преди 2 години и избира да бъде учител в съвременно българско училище. С нея ни срещат Деян Герговски и операторът Николай Николов. Въпреки, че завършва икономическа гимназия, Кристина прави почти обратен завой и вместо да продължи да изучава икономика, избира за висшето си образование английска филология. Аз после записах английска филология поради обичта си към езика. В 12-ти клас, честно казвам, аз още се чудих, колебаех се какво да запиша, дори мислех едно програмиране, но в последствие
реших да бъде английска филология. Така, как да кажа, усетих го. В университета записала и педагогическа правоспособност, въпреки че не смятала да става учител. В четвърти курс се оказало, че има свободно място в училище и така тя влязла в класната стая, за да натрупа някакъв стаж. И точно поради тази причина аз се съгласих да отида в езикова гимназия, заради стажа. Но там някакси ми хареса, допадна ми работата, но не до такава степен, каквато е в момента. В момента си харесвам работата, дори повече. Според Кристина, младите отбягват професията на учител, защото смятат, че учениците нямат никакво възпитание. Младото момиче обаче става преподавател именно заради възпитаниците си. Интересна ми е работата с учениците, техните емоции, техните преживявания, тъй като влязат и ги споделят един с друг. И ако решат, че могат да се доверят на учителя и на учителя, на мен ми харесва да бъда част от техния живот. Моята цел е да ги науча на нещо и под това нямам предвид само английски. Много искам да им бъда от полза, да ги науча да бъдат хора, да уважават себе си, да уважават останалите, да се научат на отговорности. Кристина с удоволствие влиза при своите осмокласници с надежда, че скоро някой от тях ще иде на езиково състезание и ще донесе медал. Оставаме в Шумен, но с една не до там добра статистика. Една пета от населението в областта живее под линията на бедност. Това сочат данните на местното статистическо бюро. По линия на бедност област Шумен дели 13-то и 14-то място с Русенска. 36 500 лица са били под прага на бедност в Шуменско през миналата година. Линията на бедност показва, че средно за месец на лице от домакинство се падат 271 лева. Тази сума за страната е средно 308 лева. Основният фактор, увеличаващ риска за попадане в групата на бедните, е икономическата активност на хората и участието им на пазара на труда. Няма работа и ако има работа за 20-30 човека, повече няма. Нямат работа за това. Това ли най-често? Има работа, но ние избираме. Не се съгласяваме да работим какво да е. Съгласна съм, че всеки е учил за нещо, обича дадена специалност, но условията ни са такива, че сме длъжни да се принудим. Според мен дължи на работодателите, които сигурно има договорка между тях, да не се дигат заплатите. Е това. Има работа, но има и експлоатация. И хората не са съгласни да работят за някого при една минимална осигуровка. Правителство никакви грижи за тия общини, които нямат работа, никакви грижи, никакви, няма перспектива. Затова бягат младите. Селата ни пустеят. Земята е необработвана, малко са хората, които се връщат към нея. Кой както се намеря тъй? С животнето и оно. Най-висок процент бедни в страната има в област Сливен, 31%. Следват областите Пазарджик с 28% и Варна с 26,6%. Поглед и към Ловеч. Местната болница, която е в центъра на медийното внимание заради дълговете, които има и заради неизплатени с месеци заплати на персонала, вече е с два нови апарата за хемодиализа. Здравното заведение получи и 90 легла, дарени от швейцарска болница. Следват подробностите. Апаратите за отделението по хемодиализа са на стойност около 38 000 лева и са купени с целеви средства, отпуснати от Министерството на здравеопазването. В момента отделението разполага с 6 апарата за хемодиализа. Наистина в много подходящ момент се появиха апаратите, тъй като предишната апаратура беше доста устаряла, често аварираше и това не дава сигурност и на нас и на пациентите за работа за бъдеще съвместно. Ловешката болница получи и 90 легла от швейцарска болница. Те ще бъдат разпределени между всички отделения в МБАЛ Ловеч. Дарението е получено със съдействието на ловчан Ли, живеещи в Швейцария. Един наистина много-много достоен човек, който е лекар в Швейцария, доктор Стилян Тинков, който всъщност беше в основата на тази операция от швейцарска страна, а и в Ловеч имаше много хора, които помогнаха за това да се случи това
дарение. Доктор Георги Васев, който е прокурист на болницата, уточни, че до момента са изплатени заплатите на лекарите за юли и до средата на август, както беше обещано преди седмица по време на срещата на заместник министър Лидия Нейчева с персонала на болницата. Вече е в процедура на усвояване и обещаният от болница Свети Иван Рилски заем. С него се покриват задължения към кредитори, към които болницата не може да си позволи да протака плащанията. Пренасяме се във Велико Търново. Партньорска среща по проекта MobiDIC за мобилна дигитализация на издателските фондове се провежда в Регионалната народна библиотека Петко Рачев Славейков в Старата столица. Партньори от България, Италия, Австрия, Холандия и Португалия ще подпишат споразумение и ще обсъдят финансовите въпроси и правилата за отчетност на отпуснатите безвъзмездно средства. Акцентът на проекта е провеждането на обучения и дигитализиране на културното наследство, съхранявано в малки читалищни и църковни библиотеки. Така ще се създаде възможност за една, да кажем, децентрализация на дигитализирането и възможност да се съхранят и запазят малки колекции, които обаче са доста ценни. Регионалната народна библиотека във Велико Търново има оборудван дигитален център, чрез който се осъществява цифровизацията на специализирани колекции и на други библиотеки в региона. Много ценни колекции обаче се намират в малки библиотеки, които не могат да пренесат книжовното си наследство, а чрез този проект колекциите им ще могат да бъдат дигитализирани на място. Ще приложим точно такива дейности, свързани с мобилната цифровизация, ще обучим специалистите как да работят по места и да могат да се опазят тези колекции, преди всичко в църковни и манастирски библиотеки. Проектът MobiDIC е финансиран по програма Еразъм Плюс. По време на срещата във Велико Търново ще бъдат подписани партньорските споразумения и ще се обсъдят финансовите въпроси и правилата за отчетност на отпуснатите безвъзмездно средства. Проектът отваря големи възможности за опазване на културното наследство не само в България, но и във всяка една страна по света. Такива достъпни мобилни устройства са успешно въведени в университета в австрийския град Грац. И към Добрич. Добруджанският град е домакин на феста на фермерските пазари. Гостите на събитието имаха възможност да опитат най-доброто от изобилната есенна реколта. Това е четвъртият фест на фермерски пазари в страната. Добрич се включва за първи път, като този сезон е осмия участник. Желанието на организаторите е да представят по атрактивен начин качествена българска продукция почитателите на чистата храна да се докоснат до малките производители. На Добричкия пазар днес беше доста оживено. Ценител съм на българското производство и мисля, че това е начина да популяризираме пазара на нашето българско родно производство. И това ми беше идеята да закупя този суджук, който е изработен от тези прекрасни млади хора. Освен Добрич, той обхваща фермерските пазари на 5 места в столицата, както и тези в Банкя и Хасково. Финалът ще е на 8 октомври в София, където ще се състои националният фермерски пазар. Очаква се в него да се включат над 100 малки производители на екологично чиста храна, творци и занаячи с изделия от естествени материали. Оставаме в Добрич. Започна ремонт на улиците в града. За първи път участъците, които са в гаранция, ще бъдат ремонтирани за сметка на фирмата изпълнител. В следващия един месец общинското предприятие Комуналстрой ще извърши ремонтни дейности по улиците в града, съобщи кметът на Добрич Йордан Йорданов. Работата е започнала през миналата седмица с уличките зад пазара. Ремонтира се и след ВИК аварии, въпреки че това е ангажимент на водното дружество. Абсолютно сме прави всички, че това е работа на ВИК, но в крайна сметка предстои зимен период и сезон и не можем да оставим тези аварии по този начин. Ние сме ги описали и ще бъдат предоставени на ВИК това, което ние сме отстранили. Ще се проверяват участъците, ремонтирани през миналата година. Те са в гаранция и ако се налага преасфалтиране, то за първи път ще е за сметка на фирмата изпълнител. Забързана приказка е най-новото заглавие в афиша на куклен театър Дора Габе в Добрич. Това ще е и последната премиера за тази година. Режисьор на постановката Забързана приказка е Ева Кьосева. Тя сподели, че идеята за спектакъла е провокирана от нейния личен живот.
работи, аз също имам дете. Аз също съм много ангажирана, детето ми също е много ангажирано. Куклите и сценографията са дело на Виржиния Петкова. Темата е много близка до всеки един от нас, коментира тя. Родителите, всъщност, бързайки, ограбват така както децата си, така и себе си. Нали? И всъщност се лишават от тези най-сладки моменти на комуникация със собственото дете. Ролите са поверени на Румен Куртев, Мила Боянова и Иван Иванов, който ще дебютира на професионалната сцена. Музиката е дело на Пламен Мирчев Мирона. Премиерата на спектакъла ще е в петък от 18 часа и ще е последната за тази година. Това бяха по-важните теми от деня. Повече новини вижте на сайта ни TVN.bg. От мен и на Виденова спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.